Приятелчета, здравейте! Тук сме. Продължаваме следващата спирка Барселона. Днес ще ходим на аквариума. Това не е плана, защото няма да имаме време евентуално за нещо друго да посетиме. Да. Но и оттам ще снимаме много яки кадри, видеа. Така че ще видим. Гледаме рибки, акулки, сомчета, шаранчета. И да, ще се видим от Барселона. Вече сме в Барселона. Да се разкарваме в едно молче. Малко ще хабнем нещо и влизаме в аквариума да поснимаме и там малко. Приятели, вече влизаме в аквариума. Сега надолу, като слеземе, ще снимаме още кадри. За какво да не снимем? Шиii, бой! Да се праскат от това е. Двамата туристи. Ето тук малко се чуваме с тия прекрасни гледки. Търсиме сега някаква друга локация, където може да посетиме, понеже в 6 часа трябва да се качим на едно корабче, да се разкараме по морето. Но през това време търсим някаква друга дестинация да може да посетиме, да отбием малко временцето. Иначе гледайте, приятели, какво става. Значи, тук е така мръсна жега, че обмисляме дали да не се хвърлим от тук.
макар че не е позволено за жалост. Чакаме след малко ще се качваме на едно корабче, да се разкараме и ние малко в моренцето. Качихме се на корабчето. Здравейте, приятели. Само малко ще плуваме. Титаник. Значи решихме, че ще отвърнем лицо във водата. На океана. Много ми е жега. Но направо пак ти умряват. Уй, в чат няма такова нещо. Малко потегляме. Айде бе! Мале, виж. О, сега постна много хубавичко. Мале, кой страна се стравате? Малко се снимаш? Не, това го си пярка ръката, бе. А? Не. Малко. Мале, направо. Странно е. Рахат, братле. Гошо! Айде, ставай. 65 часа. Не има, батко, вижте. И така, драги приятели, сега отиваме към плажа с Ицо и Сенката. Чакаме да минат колите. Ще ви покажем малко плажа. Ето е там. Само секунда да стигнем до там. Какво викаш? Решили сме днеска пак да снимем под вода. Да. Тук малко от Барселона. Да видим, ще има ли нещо интересно да видим. За сега времето, всъщност часа е 10 часа и навънка е страшна жега. Вижте колко черен стана. Магасна. Панах тен. Гошо е тук от 4 дни, за пръв път отива на плаж, мога да го видите, той се като турист гледате. Днеска той е наред да хване малко тен, защото е бял като сняг. Да. Айде, може да пресечем вече. Айде. Спирай малко. Само искам да кажа, че тук в Барселона е нещо ужасно да карате кола, понеже буквално може би половин час търсиме къде да паркираме. Всичко е някакви странни зони, зелени зони, червени, пиндяни зони, не знам какво. И да, общо взето бая се помотахме докато намериме паркинг място. И тъпото е, че сега трябва да повървим малко. Не само да повървим, имаме и определено време, на което да се печем. Да, защото пък престояне на паркинга е за 2 часа, не може повече. И да, трябва да се съобразяваме и с времето, за жалост. Добре, чао, приятели, малко ще се видим от плажа. Ето го, приятели, плажа.
Значи мога да кажа само, че сме разочаровани от този плаж. Водата е адски мръсна, много водорасли, много хора. И да, като цяло, за да отбием времето, седнахме тук на едно заведение да пием по едно кафенце и след малко тръгваме, понеже трябва да снимаме днеска и подкаста. Но ще потърсиме днеска по-късно някакъв по-як плаж за утре, да сме подготвени. И да, дано утре да е по-успял ден от днес. Иначе това е плажчето. Ето го и бат Георги. Ето тук сме седнали да пием по едно кафенце. Между другото, интересен факт, както виждате, момченци се опитва да спустим водата, обаче няма вода. И причината за това е, че заради жегите, горещи температури, няма много дъждове и има недостиг на вода. Затова от общината са спрели като цяло водата на душовете, по градинките навън. И да, малко тъжно, но така ще е. Като цяло за всичко това сме виновни и ние хората от друга страна. Днеска сме на Саграда Фамилия, приятели. Ето ги двамата туристи. И третия турист снима. Третия турист снима. Айде бе! Реших да пусна ултралайт камерата, за да можем да я хванем цялата. След малко Инсенката ще ви обясни историята. Аз съм турист. Шиш, бой! Адски много хора има, приятели, адски много хора. Много цигани. Не мразни циганите на много мангали. Много хора. Гошо, гледат те, Гошо. Как са? Ще му да име на глава. Крадат те, вика. Приятелчета, сега Инсенката ще ви обясни малко за историята на Саграда Фамилия. Здравейте, приятели! Бързо включване от Саграда Фамилия в Барселона, от тура, където правим. На няколко изречения бързо, сградата е огромна. Значи започната е 1882 от Антонио Гауди, но понеже почива, понеже умира, да, планове няма за самата сграда. Все още видите, че все още се строи. Събрана е от всичките периоди, през които са минали, набързо, готика, всякакви през това време. Проблемът тук е, че само се строи с само ударения и цените, които взимат те от туристи и всичко си отива на 100%. Очаква се да бъде завършено около 2026, да. Но наистина е масивна и е много красива, с всякакви скулптури, някакви библейски сцени. Мисля, че имаше Ахил и всички тези работи с различни детайли направени вътре, така че топ локация. Наистина заслужава се, който дойде в Барселона на почивка, непременно трябва да я посети. Искам да кажа, ако искате такъв ден, ето пак ви показвам малко странични гледки, също така. Събрана е от всички периоди, които са минали, бързо, това време. Проблемът тук е, че само ударения. От друг ъгъл, Саграда Фамилия. Да, ще мини автобусът и от едно огледало и маните. Ще е интересно. Тук ще поснимаме още малко и продължаваме напред, приятели, за феновете на Барселона. Тук сме в едно магазинче с оригинални дрехи и стоки на футболен клуб Барселона. Това са обувките на Христо Стоичков. Това са моите. Както видиш, следващия номер. Първия гол на Барса. Не пише ли тук някаква информация за тия работи? Не. Като имам
Значи така, за туристи, ако няма да се обяснява какво е, не знам. Това ще стане май. Това са чорапи за зимата. Колко пари са? Колко пари са? 18 евро. Ека за едни чорапи, добре. И да, общо взето това е магазинчето. Ами, скъпи приятели, това беше втората част от влога. Скоро ще има и трета, понеже наистина са адски много кадрите. Надяваме се наистина да ви е интересно. Благодарим на всички, които гледат. Не забравяйте също така да се абонирате за канала и да цъкнете на камбанката, за да ви излизат известия, като качим нов клип.